18, Ивелин Димитров Димитров, 10 клас, Морска гимназия Свети Николай Чудотворец. Той ще ни изпълни България от Георги Джаберов. Заповядай. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че е от кремък твоя стар Балкан. Какво че виха вълци и чакали из твоите полета и гори, с онез, които бяха с теб добри. Ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан, но щупи се в тази длан сурова стакана с византийската отрова и кървавия турския тагян. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но паднаха под теб с пречупен кръст, че беше малка ти, но беше тежка. И стана чудо, смертю смърт поправ. Усмихнаха се чердакли и къщи и заплющяха знамена му гъщи. И път се ширна, радостен и прав. Сега цъфтиш, набъбва чернозема под ласкавите български ръце. Дъхти на здравец твоето лице и нова песен вятърът подема. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. Благодаря.